Може ли за малко внимание? Събрали сме се да отпразнуваме исторически момент. Алфея е училище за феи. И така в чест на смелостта ви, преданността и изключителния дух и сътрудничеството на някой от вас, особено през последните няколко дни, взех решение да обновя схващането за модерна фея. С нова дума – Уинкс. Да! Дали трябва? Разбира се. Давай смело. Може ли да вдигна тост за Брандън и Стела? Пропуснал ли съм нещо? Да, тост за какво? Как така? Да отпразнуваме факта, че ти не си принц и това, че мен изобщо не ме интересува. Нещо ми нашепва, че скоро ще има друга причина да вдигнем чаши, нали, Техна? Вижте, нимфите!